Мерките, които бяха изпълнени на обекта, са под покривното пространство беше положена минерална вата с пароизолация. На покривната плоча бяха сменени два пласта хидроизолация с посипка и без посипка. Бордовете бяха обшити с ламарина. Комините и машините помещения бяха измазани с фасадна мазилка. Беше сменена шапките на комините с нова ламарина и бордовете с нова ламарина. На козирките на блока бяха поставени термопанел с нов улук, с водосточни тръби от пластифицирана ламарина. По фасадите беше монтирана топлоизолация. Бяха поставени на всички прозорци подпрозорични алуминиеви первази. Цокълът също беше топлоизолиран и с финишно с мозаична мазилка. Сутерена под таванската плоча беше поставена топлоизолация с пароизолация и дюбелирана с метални дюбели. Беше изпълнил също сухотръбие по пожарната част, която стига до 6-ти етаж на блока. Сменена до грамата, да, стойността на проекта е около 615 хиляди евро с ДДС. Като за самоучастие имаше на общината с 613 евро, другото е невъзстановим данък ДДС, който е пак от републиканския бюджет на Република България. За колко време беше изпълнен и колко са домакинствата в блока? Строителството беше за 180 календарни дни, като апартаменти са 36 апартамента, на 6 етажа на етаж по 3 апартамента. Два входа. Ефективността, която е постигната от мерките? Ефективността постигнато е клас на енергопотребление, клас А на сградата, като до година също ще бъде направен отново доклад от енергиен експерт за вече икономиите, действителните икономии след една година, какви са икономиите на въглеродни емисии и спестяване на енергийните мощности. Да, благодаря. Освен да изкажа задоволството на всички живущи тук, благодарни сме за всичко. На новото всички се радват, нали така? Какви са очакванията ви след мащабния ремонт? Надяваме се да бъде добре всичко. Най-вече за покрива, защото фирмата даде големи гаранции. Това е най-важното нещо за покрива. А трябва да има вече ефекти с температурите в стаите? Разбира се, мазетите долу, коридорите, таваните на коридорите и мазетите са изолирани с стъклена, с минерална вата, Аз, например, лично моето задоволство е от самите прозорци, защото нашия апартамент беше още с старите прозорци, дървените, деца виках фириши от всякъде. Сега има и изолация. Ние също. Усетихте ли вече ефекта от топлоизолацията? Да. Аз специално съм я усетил.